Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили. Цветомир Цачев се интересува, защо по време на Гран При на Португалия в Портимао Макс Верстапен е избирал по-скоро външните траектории по време на преминаването през завоите и не е атакувал по вътрешната им точка. Значи не помня точно в крайна сметка начина по който Макс е преминавал през завоите в Портимао. Интересното е това, че цялото представяне в последните състезания и на Макс, и на Льюис Хамилтън, и на Ред Бул, и на Мерцедес е свързано в много голяма степен с начина по който се работи с гумите. Не е задължително Макс да е правил това умишлено, за да примерно преминава с по-висока скорост, с по-широка крива. По-скоро може да има връзка с използването на гумите, с температурите в тях, с начина по който работи Red Bull с тях. Защото в крайна сметка, особено след така представянето в последните състезания на Red Bull и на Mercedes, става ясно, че Red Bull категорично има по-добро представяне, по-бързо загрява гумите в една обиколка, достига един добър ритъм в квалификациите, но в състезателните условия Мерцедес естествено в ръцете на Хамилтън в по-добра степен запазва по-дълго време гумите в по-добра кондиция. Така че от тази гледна точка може да има обяснение за това наблюдение, което е направил Цветомир Цачев за това, че траекториите на Макс са по-широки от външната страна на завоите. От друга страна, да, има винаги известна разлика в стила на пилотиране. Напоследък имаме възможност да наблюдаваме тези графики, които ни дават от ФОМ за момента, в който пилота натиска спирачките, силата, с която натиска спирачките и естествено трансформацията на енергия в автомобила. Тъй, че може и в тази посока да се търси някакво обяснение за тези криви, които избирал Макс. В същото време трябва да отбележим факта, че примерно колата на Red Bull е доста интересна, доста не лека за каране за пилот, който не е адаптирал стила си към нея или чий отново това в представянето на Серхио Перес, така както беше с Албан, така както беше с Гасли. Колата е много специфично конструирана, може би отново свързано е пък всичко това с стила на каране на Макс. Тъй, че много обяснения може да има за преминаването по всяка една от кривите и гумите, и запазване на, примерно, в някаква степен топлинния баланс в автомобила. Тъй, че не мога да дам точен отговор, защо точно преминава в някои от завоите в по-широки криви, не атакува рязко, примерно, преминаването през бордюрите. Това също пък е свързано с механичните настройки. Може би мнозина от вас вече знаят за така историята, свързана с огъването на задното крило, което беше наблюдавано от Хамилтън, или поне Хамилтън беше човека, който заговори за него. В крайна сметка всичко това ще доведе отново до нови проверки, промени може би в настройването на автомобила. Монте Карло е писта с изключително остри завои, където ще трябва да се атакува със сигурност преминаването на милиметри от мантинелите и да видим там как ще се развие състезанието. Така че това мога да дам като отговор, защо примерно един пилот избира едни или други траектории. Винаги това е свързано с много фактори, които влияят и стила му, но не само стила му, работата с гумите, настройването на автомобила, всичко това може да окаже влияние за конкретния избор на траектория. Особено пък в Портимао, където спецификата на пистата е такава с ниското сцепление, че даваше възможност на пилотите да минават по няколко различни траектории и идеалната линия не е една. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.